да изчистим службите, чистката е говорена с всички, които искат да стават министри, че законно-незаконно трябва да изгонят всички директори, дирекции и шефове на регионална структура и на агенция. Първите 2 седмици. И ако някой иска да бъде министър в този кабинет и не се подпише с кръв под това, а в това число даже и да го гонят него лично юридически, аз лично имам против този човек да е министър в този кабинет. Това е едно от предложенията, което да набутаме в закона. Знам, че това ще пречи с ОИСР и разни други неща, но за нас е по-важно да почистим и после да си оправим закона за ОИСР обратно, колкото да не го почистим. За да можем по-законно да ги уволним, иначе ще си ги уволним незаконно. Нека да кажем, че аз лично в финансите съм си го измислил как да ги направи. Да, и само да кажа, че даже имената са синхронизирани с посолството. Това означава, че по предложение на министър-председателя парламентът ще утвърди ръководители на ДАНС, главен секретар на МВР, ДАР, НСО, ДАТО, мисля, че. Да, и тия всичките хора ще бъдат на ППДБ или ще има... Нека да кажа, че това са наши хора, които са одобрени от посолството. И местните избори искаме да се правят с полиция, която ние контролираме, или с полиция, която контролира президента? Поне местните избори ще ги правим с нашо МВР. Но това, за да го правим, трябва да са при нас лофтовите, за да може да го правим. Това не може да го правим, като сме в кампания, нали, и обясняваме Бойко е педарас. Сега да казвам, че това няма да се случи, защото Христо, не заради ГЕРБ, заради нашите мили коалиционни партньори, които искат да правят... Христо е ял тази пулка вече. На този запис няма нито една дума за кмет Наследик Застан.